Близо 100 милиона лева отпусна правителството за дейността на лечебните заведения, които осигуряват над 50% от легловия си капацитет за лечението на пациенти с COVID-19, за ремонтни, строителни дейности и нова апаратура в големи болници. Така, по бюджета на Здравното министерство са били одобрени допълнителни 65 милиона лева, като 50 милиона са за 55 лечебни заведения, приемащи пациенти с COVID-19 и готови да осигурят над 50% от легловия си капацитет за заболелите от новия вирус. За Варна са отпуснати 1 милион лева за реновиране на фасадата на терапевтичният блок на Света Анна. Видео анкетирането за COVID-19 на входа на спешното приемно отделение в МБАЛ Света Анна вече работи като филтър за изолиране на хора с повишен риск за носителство на вируса от общият поток спешни пациенти, които болницата приема денонощно.